искам да благодаря първо за изключително емоционалното участие в този проект. Имаше ли шоу? Да. Научихте ли нещо сериозно? Да. Така, искам да благодаря на участниците най-вече, защото в един проект най-важни са участниците и в зависимост от тяхното качество се определя качеството на проекта, а това се забелязва страшно лесно, искам да ви кажа. Като гледам тук, всички са изключително качествени, затова ще ви моля да ги аплодираме. Благодаря на клуб капитан Георги Георгиев Порт Варна за сърдечното гостоприемство. Сега за този проект писахме много ние журналистите. Вие много добре знаете за какво става дума. От страна на младежки дейности и спорт също са запознати. Господин Базитов в качеството му на заместник кмет на община Варна още по-добре е запознат, защото община Варна е главният виновник този проект да го има. Община Варна предложи този проект, който между другото беше с най-много точки. И този проект беше спечелен от тях клуб капитан Георги Георгиев. Името на проекта е показателно, под две крила. Тук съм си извадил доста думички, но всички тях ще ги прескоча. Няма да бъда високопарен, ще бъда конкретен и точен. Съвсем в кратък вариант ще обясня за какво става дума. Проект под две крила. Голямата цел на проекта е ясна от самото име на проекта. Някой да се научи да борави с терминологията от ветроконството, да се научи към любов и отношение към морето, да може да се научи на ветроходство, доколкото разбрах този проект включваше и съдийство, обучение в съдийство. Има ли съдийки тук, които завършиха за съдии? Не? Да? Кои са? Дигнете ръце. Съдиите. Така. И всички, всички минаха. Така. Добре. Това са нещата. Проект имаше за цяло да доближи една група хора. Между другото тук Антонета ми каза да подчертая, че интересът е бил изключително голям към този проект. Това е много важно. До там се стигна чак, че да се прави томбола, кой да участва на проекта. Изключително сериозно отношение на много млади хора към този проект. Малко ниво на микрофона. Така, за това искам да ви благодаря първо, че извадихте късмет да попаднете в този проект. Какво направиха организаторите на проекта под две крила? Събраха тези млади хора, започнаха обучението им. Но понеже голямото лого на всичко, което се случва не само в областта на спорта, по принцип във Варна, най-отгоре пише Варна Европейска младежка столица 2017. Мотото и на този проект и на цялата тази грандиозна проява също беше Варна Европейска младежка столица 2017. Затова на ветрилата на две от яхтите, нашите хора от яхта капитан Георги Георгиев Порт Варна, със съдействието на участниците, брандираха логото на Варна Европейска младежка столица, което беше много важно. Тези хора се учиха да поддържат лодки, учиха се да управляват яхти, някои от тях, голяма част от тях се научиха според мен и научиха правилника на съдийското ветроходство, затова защото разбрах, че има от тях и такива, които дори са се пробвали като съдии на една регата, което е изключително важно, а по време на голямата надпревара Тоу Шипс, те имаха свой щанд, бяха сложили свой тренажер на оптимист, и успяваха, след като те са залибени с ветроходството, да залибяват и други хора, които минаваха в рекрейшн зоната в рамките на регатата. Всичко това, което казвам, вярно ли е? Добре, ще ме го отклевате. Така, искам да представя съвсем официално в рамките на протокола господин Коста Базитов, заместник кмет на община Варна. Благодаря му за присъствието в качеството на заместник кмет като представител на община Варна. Искам да им благодаря. Може би хората от Буба ще направят това. Това съм дължен да кажа едно огромно благодаря, защото такъв проект е изключително важно да бъде грабнат и да бъде предложен на точното място, на точните хора. Така, представя господин Ромен Рабаджиев, който е представител на държавно предприятие пристанищни инфраструктура. Ако бъркам някъде, поправяйте ме. Така, господин Рабаджиев. Любомир Добрев е директор на пристанище Варна Исток. Благодаря му на него за присъствието. Пламен Сташев. Познавате го, достатъчно добро познато лице от Тоу Шип, занимаваше се със сцената с буйните и страстни танци. Иначе точната му абревиатура като CD е главен експерт младежки координатор големи проекти Европейска младежка столица. Така ли? Какво означава големи проекти? Ще разберем скоро. Добре. И Радостина Ганева, главен експерт младежки дейности община Варна. Така като гледам, не сме изпуснали никой. Искам да приветствам тук с добре дошли членовете на управителния съвет на клуба, които са
също присъстват на тази среща и да им благодаря за отношението към този проект. За да не губим време, тук има много награди, те ще стигнат до всеки един от вас, от участниците в проекта, но спазвам протокола, ще дам възможност за самото начало, за съвсем кратки приветствени слова от господин Коста Вазитов в качеството му на замкмет. Господин Вазитов. Уважаеми млади хора, Варна има привилегията да бъде европейска столица на младежта през 2017-та, затова защото има такива хора като вас. Това съм убеден. Няма как да притежаваш този приз, да заслужиш този приз, ако нямаш млади хора, които да реализират идеите, вашите и тези, които се подчиняват на изискването. За да станеш столица, трябва да имаш стойностни инициативи и дейност. Аз искам наистина да ви благодаря и да се извиня от името на господин Портник, който поднася личните си благодарности и приветствия към вас за тази борба с стихиите, която упражнявате под ръководството на вашите ръководители тук. И тази борба с морската стихия ви прави по-устойчиви. Убеден съм, че ви прави създава у вас една изключително голяма любов към най-ценната придобивка на града ни, морето и връзката ни със света. Искам да ви пожелая така да упражнявате този спорт, с който сте се захванали, че да бъдете достойни за бъдещето във ваше реализиране, убеден съм в това, да знаете, че от брега можеш да се оттласнеш и да пътуваш на някъде, но на брега можеш да се върнеш. И затова се пожелавам, пътувайки в вашия по-нататъчен живот, да имате тази амбиция да се връщате във Варна, да знаете, че този град прегръща идеите, че този град е за вас, той е с вас и ще ви подкрепя навсякъде. С искрена благодарност на всички, които ви подкрепят в тази инициатива. Още един път да ви благодаря за сътвореното, защото толшип, с което се провежда за трети път, вие направихте такива петрила, че понякога красотата на морския незалив беше очарователна. Искам да ви кажа, че мой кабинет е на 13 етаж и наблюдавах всичко, което ставаше в тази част на морето. Изключителна, изключителна, красива гледка сътворявахте всички вие. Благодаря ви и успех, пожелавам ви пламя. Силен Дойков, заместник председател на управителя на Съвета. Приятното задължение и удоволствие първо да благодаря на всички институции и хора, които разрешиха този проект да се осъществи в лицето на Община Варна, пристанищна инфраструктура, на пристанище Порт Варна и разбира се на тези 30 млади хора, които бяха толкова проявиха такъв интерес, всеотайност и желание да научат морското дело. Този проект и за нашия Янглуб се оказа много важен, тъй като запълни една липса от това поколение. Имаме деца, голям брой, които тренират при нас. Има по-възрастни клубни членове, има и ветерани, но не беше така добре представена тази възрастова група между 15 и 29. И надяваме се, че голяма част от вас ще попълнят редиците и на Яхтова след като приключим. Благодаря на всички. Беше така уникална възможност. Пламен Сашев. Саша, може да ни кажеш какви са тези грандиозни, гранди проекти? Ами, няма да издавам детайли, но първо искам да ви поздравя за това, че сте се представили добре и сте преминали успешно това обучение, това 2 месеца се стараеш, не е малко, така че аплодисменти за вас. Знам какво да добавяш много от нещо, което обичаш. Като представител на Европейска младежка столица 2017-та, искам да кажа, че е много важно младите хора да бъдат инициативни и да показват, че има защо да останете тук да живеете в нашия град и да го развивате, да го направим едно наистина световно място за младежката култура и ценности.
да ги развиваме не само в спорта, както и в изкуството и във всяка една директория, която искаме да направим. Очакваме много-много интересно 2017 година с много хубави събития, свързани с танци, затова мога да гарантирам със сигурност и много други концертни и изкуствени дейности. Още нещо има ли да кажа? Ако не, не предам. Тук съм, ще ви връча награди, съм приготвил символични за всеки един от вас, не само аз, цялото сдружение, така че давам думата на следващия. Благодаря ти! Благодаря ти! Ще имаме възможност да се срещаме с тях, като главен координатор на Варна Европейска младежка столица за година. Танците наистина вземат достойно място в тази цялата кандидатура и в програмата, която са подготвени, която се готви в тази посока. Още две имена искам да добавя, да ги представих официално в самото начало, но те са пряко свързани вече с това, за което говорим. Ще помоля Антонета Георгиева в качеството и на ръководител на целият този проект. Заповядай, Антонета, тук при мен. Тя ще има удоволствието да връчи награди, наши грамоти, нали така? И подготвени грамоти за участниците в проекта. А Гергана Георгиева е председател на яхт клуб капитан Георги Георгиев по Варна и ще асистира при връчването на награди. Антонета, заповядай. Уважаеми дами и господа, много благодаря. Точно преди два месеца на същата дата на 5 октомври бяхме тук, бяхме отвън, беше горещо, беше с разгара на лятото, всъщност 5 август. И тогава стоях и гледах колко много хора идват. Беше уникално, но беше нещо, което имаш идея, имаш неща как да се случат, но не знаеш всъщност какви ще са хората, вашите погледи бяха толкова оплашени. Знам. И така влязахте бързо в дебрите на бурното море. Сега обаче виждаме ни изключително уверени хора. Хора, които написаха много неща, които ме вчера много ме трогнаха.